Добро утро с новините по света и у нас. 1123 са новите случаи на коронавирусна инфекция в страната при направени 2787 PCR теста. Положителните проби са малко над 40% от изследваните. Настанените в болница вече са 6350, от тях 408 са в тежко състояние. Излекувани са 772 пациенти, 60 са починали. Отново най-много нови случаи има в София, 356, следват Бургас с 133 и Кюстендил с 79 новозаразени, показва данните на единия информационен портал. В Бургас започва обособяването на така наречените чисти болници, които да поемат лечението на хора, които нямат коронавирус. Две от предложенията са за лечебните заведения в Поморие и Средец, където биха могли да се обслужват белодробни заболявания и хронични проблеми. Така ще се помогне и на белодробната болница в Бургас, в която в момента повече от половината легла са за COVID-19. Щабът в града предлага чисти от коронавирус да останат и кардиологичната и очната болница. Предложението е изпратено преди дни до здравния министър. РЗИ Бургас разследва случая със смъртта на млад мъж с първоначално отрицателен тест, който почина след като беше прият в болница след часове чакане. От днес повечето ученици от 5 до 12 клас трябва да се завърнат в класните стаи, според заповедта на министъра на образованието. Маските вече са задължителни за тях и в час. На много места, в зависимост от заболеваемостта на ученици и учители, дистанционното обучение е удължено до края на ноември. На други децата ще се редуват през 10 дни, присъствено и онлайн. В Благоевград се връщат в клас, във Варна и Бургас са поискали удължаване на онлайн обучението до края на месеца. За София решението ще бъде взето тази седмица. Областният медицински съвет на Монтана разработи график за комбинирана система за обучение на учениците от всички училища в областта до края на 2020 година. Предвижда се редуване на периоди с присъствено и онлайн обучение за различните образователни етапи. Германия и Испания са сред първите държави, които планират да започнат вакцинации срещу COVID-19. Германският здравен министър Йенс Шпан обяви, че страната му може да започне програмата за вакцинации на населението още през декември. Това може да стане, ако разработката на Pfizer получи окончателно одобрение. Малко по-рано канцлерът Ангела Меркел изрази притеснение относно справедливото разпределение на ваксините. Според нея, по-бедните държави може да бъдат ощетени при доставките. Испанският премиер Педро Санчес също коментира темата. По думите му, Мадрид ще започне доброволните вакцинации срещу вируса през януари. Целта е в рамките на половин година по-голямата част от испанското население да бъде имунизирано срещу COVID-19. От днес започва поетапно облекчаване на мерките в Каталуния, след като според местните власти строгите мерки, които действаха в изминалите седмици, са дали много добри резултати. А във Великобритания очаква се премиерът Борис Джонсън да обяви ново затягане, този път на територията на цялото Обединено кралство. Във Франция днес започва знаков съдебен процес. Пред Темида ще се изправи бившият президент Никола Саркози. Той е обвинен в корупция и ако бъде признат, го грозят глоба от 1 милион евро и затвор до 10 години. Според френската прокуратура, Саркози е използвал незаконно придобити пари от Либия, с които да финансира предизборната си кампания през 2007. Той и негови приближени са обвинени още, че в периода от 5 години са получавали огромни суми пари от бившия либийски диктатор Муамар Кадафи, а в замяна са оказвали подкрепа на режима му. Никола Саркози отрича обвиненията. Все повече републиканци призовават Доналд Тръмп да започне преход във властта. Сенаторът на Аляска е поредният високопоставен член на партията на президента, който го осъди за отказа му да признае, че Джо Байден е победител на изборите. Според сенатор Лиза Мурковски, Тръмп е имал достатъчно време за възможност
За да оспори резултатите, а опитът за натиск с цел да бъдат променени резултатите е безпрецедентен и в противоречие с демократичния процес. Очаква се до часове Джо Байден да обяви имената на хората, които ще заемат ключови позиции в администрацията му. Предполага се, че най-важният пост, този на държавен секретар, ще бъде зает от Антони Блинкен. Той е опитен дипломат, който по времето на Барак Обама беше заместник държавен секретар. Очаква се след встъпването в длъжност на Байден, Вашингтон да започне подобряване на отношенията си с традиционните си съюзници. През изминалите 4 години Доналд Тръмп силно влоши отношенията на страната си с Китай и Иран. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt-news.bg, както и в мобилното ни приложение. Секунди и за времето какво ни очаква в началото на тази седмица сега от Влади Ковачев. Здравей, заоблачаване ни очаква още в часовете преди обяд. Затова пък ще бъде малко по-топло в следобедните часове в сравнение с вчера, да чуем подробностите.